Yasmina quit school at age 15 and left home because of domestic violence. Later, she had 2 children, and once again, she and her eldest daughter became victims of severe domestic violence. She fled and searched for help. Eventually, she ended up in the mother and child unit in Pazarcik. Това е защото наистина аз няма как да си представя, ако в един момент трябваше дори да дойда тук, навън, на улицата, с 2 деца и да няма къде. И всичко е свързано и с разходи, и с пари, и в момента и с това, че ти не можеш да се обърнеш, да споделиш с никой. The Mother and Child Unit is part of the Center for Community Support. This is a social service funded by the state, but managed by the Bulgarian NGO SAPI. The construction of the complex was funded with a loan from the International Bank for Reconstruction and Development. The center then received technical support from the Leonardo da Vinci program. For a period of 6 months, mothers at risk of leaving their children received food, shelter, and a wide range of social and psychological assistance. The objective is to strengthen the mother-child relationship in a safe and warm environment and prepare them to continue their life. Така че цялата програма е ориентирана към социално включване. За нас това е успех. Ако тогава можем да сме спокойни за един човек, че той действително поема живота си сам, когато не е само с нас свързан. Тук да. Постепенно всеки месец, след месец се успокояваш. Работиш с психолози, което е също много важно. Помагат ти да намериш пак себе си, да вземеш решенията за напред. Yasmina left the center and is trying to get her life back on track. Not an easy task, because single-parent households are among the most vulnerable groups in Bulgaria, which has 21% of its population living at risk of poverty. The government is taking measures to counter the poverty problem. Това е на първо място, бих казала, промени и мерки по отношение на политиката за децата и справяне с проблеми, свързан с детската бедност. За нас много важен е равният достъп на децата до образование и мерки, които ние ориентираме към преодоляване на проблема, свързан с отпадането на децата от училище. In Bulgaria, the level of poverty among children is 10% higher than for the overall population. Children growing up in poverty and social exclusion are less likely than other children to do well in school. And later they may find it difficult to get work and will struggle to find their place in society. Yasmina is determined to break that circle and knows what is needed for her children. Най-близка до нормалната, защото аз не съм имала нормално семейство, нормален живот. И това ми е най-голямата борба.